очаквани подбари. Ето го, приятели! Последният сблъсък от първия кръг. Какво ви очаква само? Синята лавина срещу армейците. Няма по-голяма класика в българския футбол. Две страни, два свята, една страст. Синьо срещу червено, Левски срещу ЦСКА. Тук няма дербита, които завършват спокойно. Когато тези два отбора излязат на терена, всички избухват. Здравейте, драги зрители! Тук сме с капитана на един от най-сърцатите отбори в шоу-лигата, а именно Синята лавина и кой друг, ако не е Ванко. Здравей, Ванко! Как си? Представи се пред нашата аудитория. Аз съм Ванеслав Тончев на 20 от София и ще бъда капитана на Синята лавина. Тук е момент да благодаря на тези уникални водещи за поканата. Ние благодарим, че прие. Да, разбира се, естествено. Нямаше как просто да откажа на Синята лавина. Отбора на твоето сърце. Естествено, разбира се. Капитанската лента и това ще как се представя, не знам наистина какво да очаквам от футболисти, от играчи, от другите отбори. Ще бъде много интересно, така че ще видим какво ще се случи, да. Ванко, няма как да не те попитаме колко активно се занимаваш с футбол в момента и всъщност през всички години, в които ти си бил жив, кога си се занимавал, ако не се занимаваш сега, естествено. Ами в момента точно не се занимавам с футбол. YouTube малко измести моята футболна кариера и за съжаление, каквото си говорим, е реалността на българския футбол. Реално започнах да тренирам в Синята лавина, но да, Левски София. В първи клас тренирах там няколко години. После отидох в Славия в пети клас, в септември в Левски, Раковски, Царско село и къде ли не в дълга кариера. Черно море, между другото, във Варна. Едно лято бях там, тренирах лятото да си поддържам формата, да си поддържам спортна форма. Аз пък съм бил в Спартак. В Спартак Варна ли? Охо, добре. Конкуренцията. Окей. Чакам мача с теб. Добре. Да, ще има и варенско дерби, окей. Да, като цяло тренирах си, бях на вратар, за хората, които не знаят, бях вратар и бях, бих казал, доста добър вратар. Доста мачове си изиграх, 50 до 100, сега не мога да кажа точно колко. Срещу най-сериозните отбори в България, Левски, ЦСКА, Лудогорец мисля, че не съм играл, но да, като цяло най-сериозните отбори. Беше хубаво, но просто спрях. Просто YouTube измести моята футболна кариера, така се случиха нещата. Подготвен си за шоу-лигата. Подготвен съм. Има някаква класа. Толи, един велик човек го беше казал. Класата е вечна, формата е времена, класата е вечна. Така че да, ще видим. Шоу-лигата като мисъл. Можеш ли да ни разкажеш за един момент от своята кариера като футболист, като вратар на терена или пък като зрител пред малкия екран? За футболната кариера, то вратарската кариера не е много интересна. Стои си на вратата повечето мачове, стои си, нищо не се случва. Централен наблюдател. Централен наблюдател, точно така. Някоя дуспа, която си спасил и... Да, имало, но не е било нещо супер важно, ключово. Да, смисъл. Не е спечелила мач. Не е спечелила мач, ще воли примерно с 5-0, то няма смисъл, то няма значение. Тази дуспа, че спасти, естествено кефси, няма как, разбира се. Вратарите получават бонуси. Да, окей, може би. Една от най-хубавите ни победи беше, играх в септември, имахме един лагер в Сандански срещу македонският Вардар. И ние пътувахме в един автобус. И имаше напрежение през цялото време, ние българи, македонци, напрежение имаше и ги смазахме. Не стана. По време на матча имаше и скрино, нямаше някакви по-сериозни неща. Бихме ги с 4-0. Това беше велико, после празнувахме, между накрая си стиснахме ръцете. Нека кажем, че всички македонци, ако някой македонец гледа шоу-лигата в момента, всички сте добре дошли да гледате шоу-лигата. Няма никаква вражда, както казва Ванко, нищо лично. Стиснахме си накрая ръцете и пожил поздрав, много ги бихме 4-0. Беше доста сладка победа. Цял футболна, аз като цял пред телевизора не много аз на мачове. Си хода на Левски, естествено гола с Франкфурт, няма как да пропусна този дига, естествено. Няма как, разбира се. И естествено Илиан Стефанов, финал
финала за купата с ССК. Беше наистина Последната уникален момент. И сега естествено Европохода на Левски. Доспите Апоел Бечева. Уникално беше, надявам се. Доста достойно Как представяне. мислите вие този сезон титул, нали така? Със сигурност. Нали така? Левски до момента се представят перфектно, а и конкуренцията не е чак толкова голяма. До година в Шампионска лига. До година в Шампионска лига. Дано, да, късмет. Ванко, ти каза, че всъщност за теб положението в България, не само за теб, не е много добре, като говорим за футбол. И затова си се преместил към своята YouTube кариера. Аз те разбирам, Рости те разбира, като цяло всички тук се разбираме взаимно. Но кажи, как реши всъщност да започнеш да се занимаваш с социални мрежи? Отдава ти се много хора ти се кефят. Нормално. За което Нормално. Благодаря на всеки един човек, който ме е подкрепил до тук. Без вас това нямаше да е възможно. Всичко, което се случва до момента, не съм си. Всъщност, знаех си, просто някак си усещах, че един ден ще се случи това нещо. Аз започнах на 12-13, може би снимах си на игрички, на Clash Royale, на Brawl Stars, на игрички. Точно така, мисля, че всички сме тръгнали Сме от нещо започнали от подобно. там, нали така? Започнах тогава, 6-7 клас, малко абонати, беше празник, като дигнах с един абонат и долу-горе до някъде 150-200 абоната дигнах, нашите ми намериха канала, хванаме срам, как да качвам. И си направих този канал, който в момента е 150 хиляди. А реално, старият ми канал е вторият ми канал, ако знаете. Ванко Gaming, той е с 15-20 хиляди. Това е реално първият ми канал. Там започна всичко. Но нашите ме хванаха срам и спрях да снимам като цяло. Хванахме те, Ванко. Не, казах, гледаме ти видеята и аз казах, Защо? не знам, просто ми беше В кринч. момента, в който се причупиш от това, всичко напред се тръгва. После дигнах 3000 абоната и им казах, вижте, окей, вече съм дигнал доста Вече съм абонати. звезда. Вече, вече просто не ми гледайте Оставете ме видеята, на мира. кринч ми е. Да, снимам си, да, ето знаете, окей. И от тогава вече всичко си потръгна, от COVID до 2020, тогава естествено всички по доста домовете. свободно, Да, тогава със сигурност. И тогава доста повече хора можеха да гледат, гръмна канала и от тогава само нагоре. До сега 140-150 хиляди абоната. Доста солидно бих казал. Ванко, О, да, напред и сигурно. нагоре. Ами, Рости, аз мисля, че сега е момента. Сега е момента, да. Да връчим така очаквания вратарски екип на Ванко, защото Точно така. всички очакват Ванко да бъде вратаря на синята лавина. Така че, момент. Рости, дай да хванем. Заповядай, Ванко. Само да го хвана, но да го отхвърля. Не и днес, не и днес. Защо? Няма да участва в шоу лигата? Не, хора, приключих, това беше край, няма да участвам повече, съжалявам хора, знам, че очаквахте. Съжалявам, че трябва да Виж дойдох колко да е ви хубав. съжа. Светло Вуцов. Но просто Абсолютно. не и днес. Ще застана напред, ще поведа отбора напред. С кой номер ще играеш? Номер 10. И с номер 10 от вратата до нападението. Номер 10. Коли номер? Значи да очакваме много голове и Мога само асистенции. да го представя, ето хубав екип, не знам кой ще е на врата. Надяваме се, че ще вземе доста достойно вратарската позиция и ще се представи достойно на врата. Естествено, му някой съвет да му дам да му покажа как се правят нещата. Задължително. Но може там, доколко вземем някакви карти. Със сигурност, да, как Да ме картите. завърти да отида на врата, не се знае. Ами, Да, но знаеш ли по какво? принцип, Това се решава от другия Това отбор. се Ако решава аз от другия примерно отбор. знам, Знаят, аз ако знам, че си така добър че вратар, едва няма ли да ще го сложи. стъпиш на вратата. готин е вратарски екип, за съжаление ще се наложи да го отхвърля. Ами, добре. Но пък се радваме да те видим в една нападение. друга светлина, да. Интересно ми, че хората май не са ме виждали в нападение. Да, гледали са те като вратар, но да. Така Така че ще е много интересно за това, че в шоу лигата очаквайте Ванко в центъра на нападението или всъщност по-скоро на лявото По-скоро на лявото крило, добре. Да. Свободна позиция, където. Да, където... Като Меси. много месеца станахте, бе, много месеца. Много месеца. И Меси, той е Меси. Аз не претендирам. Аз съм Ансу Фати, аз не претендирам да съм Меси. Ами, Ванко, пожелаваме ти успех в шоу лигата. На вас и на вас. Благодарим. Няма да ви е лесно. Еми, Ванко, очакваме да видим какво ще направиш в шоу лигата. Хората естествено очакват, могат да харесат, да се абонират, за да видят още. Харесвайте, абонирайте се, хайпвайте, там някакви нови неща има, не знам. Вече не е тренд, вече е хайп. Хайп, Не знам какво е, но хайпвайте и гледайте шоу лигата, ще бъде много интересно, много интересни гости. Аз дори не ги знам. Аз не знам гостите. Знам кой ще участва, така че ще бъде много интересно. Готвим ти изненади. Със сигурност ще бъде много интересно. Какво очакваш от първия матч? Синята лавина срещу армейците. Естествено очаквам победа. Надявам се една победа срещу вечния съперник. Феновете на вечния съперник. Да. Нямам идея какви са играчите, добри ли са момчетата, лоши ли са, ще ги видим. Пожелаваме успех на тях и да се получи забавно. Естествено ще има и гости, предполагам. Интересни, така че ще бъде интересно. Повярвай ми, даже ги познаваш, но ще разбереш скоро. Окей, значи очакваме една победа хубава. С гром, Ура! Добре. Няма да е лесно. Ще видим какво ще кажат картите. Ще бъде интересно, приятели, така че гледайте. Здравейте, приятели! Тук сме на терена след усърдна тренировка на армейците. Големи фенове на ЦСКА, големи привърженици на червените. Аз съм Фифо и съм тук, за да задам няколко въпроса на тези големи фенове на ЦСКА. Момчета, представете се! Теодор Велинов се казвам, на 22 години съм от град София. Играя любителски футбол от малък и като цяло съм дошъл тук да се забавляваме, да си изкараме хубаво. И Спечелиш. победата за най-добрите, т.е. армейците сигурно. Георги Желязков съм. Георги Желязков, най-големия. Това е. Целта е да се забавляваме. Не е нищо на всяка цена. Активно
Ходя да ритъм, гледам възможно най-редовно. Тренирал ли си? Да, играл съм в Колко Левски години? в септември. От 6 годишен до 16-10 години. И след това пак съм поиграл, съм по окръжни и по такова. На колко години си? На 18. На 18. Един от младите таланти на шоу лигата, бих казал. Здравейте от мен, казвам се Велизар Димитров, на 22 години съм и аз. Капитан съм на армейците, за мен е чест да защитавам цветовете, както и тази емблема, защото за нас значи много. Относно моето футболно приключение, така да го кажем, започна от 7 годишен нещо. Да, 7-8 годишен в Миньол Перник, последствие се преместих в София, в столицата естествено, като там тренирах за Царско село и Витоша Бистрица, но от някъде 5-6 години насам не се занимавам професионално с футбол, като съм играл по окръжните лиги, селско първенство. Но за мен е най-важно ние се представиме на ниво и да покажем, че сме най-добрия отбор в турнира. Един истински капитан, звучиш много на място, Вели. Момчета, кой е най-яркият, най-хубавия спомен, който футбола ви е дал през всичките години, в които сте били живи? Независимо дали е ЦСКА, дали е нещо друго. Виж, този въпрос, знаеш, че има много отговори, дето се казва, мога да се отговаря на този въпрос до утре, защото всички знаем футбол каква игра е и то не е само игра, то е емоция, то е страст, то е нещо, което живееш, което се раждаш. Това е нещо, за което мислиш постоянно, даже дето се вика. За мен е така доста ярък спомен. Както трябва да говорим за ЦСКА, тъй като все пак, нали, за по-великите подвизи на този клуб не сме били родени, нали, че да видим, но или не сме също по-расни, така да го кажем. Може би, но печелното на купата 2016 година, на пълен стадион, имайки преди тогава ситуацията, която беше в клуба и чисто финансово и репутацията, и тогава беше за мен един много запомен момент, който наистина никога няма да го забравя. За мен е, може би, Аржентина, като станаха световен шампион. И за мен това е топ 3. Аз тогава ревах като малко дете. И аржентинците реваха като малки деца. Изчакахме си го наистина. И преди това, може би, Барселона последно, когато станаха шампиони, шампионска лига, когато спечелиха 2015 година в Берлин. Тогава пак така като най-хубав спомен, чисто като зрителски. Нека уточним за всички зрители, че голяма част от феновете в различните отбори са фенове и на други отбори, както в отбора на армейците, които подкрепят ЦСКА в България. Виждаме, че има и фенове на Барселона. Аз мога да кажа също като него. Аз в принцип не гледам много футбол, много се наслаждавам на европейски първенства, на световни първенства и бих могъл да кажа, че 2022 година наистина това е един от моментите, които никога няма да се забравят. Вълшебен момент. Да, много вълшебен момент. Иначе като цяло друг момент не мога да се сетя, защото както казах, аз не гледам много футбол. Като цяло го правя за спорт и защото ми харесва самата игра. Ми става удоволствие. Да, ми става ми голямо удоволствие. Страхотни бяхте, момчета. Това бяха армейците. Гледайте ги в шоу лигата и естествено всички, които подкрепят ЦСКА, могат да се чувстват свободни да подкрепят и фен отбора на ЦСКА, армейците. Ако имате бранд, който искате да промотираме и да се включи в шоу лигата, Може да ни изпратите запитване на този имейл или да се свържете с нас по Инстаграм. Линка е в описанието. Добре дошли в най-непредсказуемото футболно шоу в България – Шоу Лигата. Мачовете се играят на 5-метрови врати, за да има повече голове и повече емоции. В играта има само един картон – син. Той се дава при грубо нарушение или натрупани дребни сблъсъци. Той вади играч от игра за 2 минути. При прекалено рискови действия, играчът бива отстранен от лигата. Преди всеки матч даден играч тегли 3 от 6 карти, по 3 за всеки отбор. Сблъсъкът започва нестандартно. На терена са само двамата вратари и по един полеви играч. Играе се 1 срещу 1 в рамките на 1 минута. След изтичане на времето, гол или аут, влизат останалите играчи и матчът продължава 8 срещу 8. Двубоите се играят 2 полувремена по 20 минути. През целия матч се активират редуващи се мистериозни карти. Какви са картите? Изваждаш противников играч за 3 минути. Избираш кой противников играч да размени място с вратаря си за 3 минути. Махаш 1 гол на опонента. Оставяш само вратарите на терена 1 минута 1 срещу 1. Получаваш дуспа, която изпълняваш както едно време. Тръгваш от центъра и имаш 10 секунди да вкараш. Има и карта, с която 1 гол, който вкараш в рамките на 3 минути, се брои за 2. И още едно важно правило. Ако един отбор регистрира 2 чисти мрежички, това се равнява на 1 редовен гол. Това е Шоу Лигата. Най-интересната игра в България. Готов ли си за шоу? и за да стане матчът още по-взривоопасен, днес с нас е един човек, който знае как да запали публиката. Футболният ютубър Христо Тричков. Днес вместо да дава превъзходни прогнози и анализи, ще трябва да покаже дали може да вкарва Карти, голове, страст и чест. Какви сте правила? Това са пълни глупости. Здравейте, приятели! Тук сме с неповторимият, уникалният, феноменалният Христо Тричков. Христо!
Директно започваме. Представи се на хората, които не знаят кой си ти, които не гледат футболно българско съдържание. Аз те представих така, защото аз гледам твоето съдържание. Така, благодаря. И се кефя на твоето съдържание. Христо Тричков, това съм аз. Хейтер също футболиста. Аз съм и хейтера, понякога и футболиста. Също така, най-доброто предаване в футболния YouTube. Обзора на седмицата, всяка седмица при Христо Тричков. Това съм аз. Гледайте хейтер също футболиста, гледайте Христо Тричков. Ще се научите. Майстор на прогнозите? Царят на прогнозите. По принцип си хейтър, а днес ще бъдеш футболист. Ще успееш ли да се справиш с тази роля? Разбира се, аз съм се справил и преди в подобно амплуа. Побеждавал съм моя колега, професионален футболист в футболни предизвикателства. Съвсем наскоро. Да. Въпросният Колко Велков, който също може да гледате при хейтер също футболиста, но да, в общи линии повече от готов. Абонирайте се естествено за каналът на Централата Спорт и естествено за канала на Христо Тричков. Благодарност. Нека започнем естествено да говорим за футбол, защото сме се събрали не само шоу да правим, но и футбол да играем. Христо, дадоха ми девятка, не знам. Обърни се. Не знам кой ги е излагал. Пазете се от Тричков в последните секунди. Да. Не от Гунди. Моля те, бе, човек. Въобще не ме вкарвай в едно изречение с подобни хора. Мене може да ме вкараш с, примерно, Мартин Калдански, Лил Чуарсов, Славчо Шоколаров, такъв тип играчи, не нищо повече. Но все пак, след като сме поканил и след като нося сил, няма как да не спечеля. Номер 9 на гърба ти, в емблемата е номер 9 само да кажа. Това ти ли си или Гунди, не знаем. А май си ти. Целият отбор да е... Само ти не знаеш, че всъщност този отбор е създаден заради теб. Все пак си първия гост за синята лъвена, така че... Ами, поласкан съм първо, благодаря ви. Но второ, много ми харесва колко уверени бяхте в моето присъствие, защото аз можеше просто да затворя телефона, да се направя на болен и всичко ще да пропадне. Но оценяваме, че не го направи. Какъв играч си ти? Какви качества имаш? И извън терена също може да добавиш. Себераздаване, първо, концентрация. Винаги съм концентриран, когато правя нещо сериозно и важно и 100% отдаденост. Това е абсолютно достатъчно, особено за емблемата на синята лавина. Феновете на Левски ще разчитат точно на такива качества. Знаеш, че отборът на синята лавина е пълен с фенове на Левски. Да. Всъщност в нападението ли ще бъдеш заради номера или? То с този номер мога ли? Въпреки, че на Испания играха с Лапорт, беше 10-ти номер също нас. Да. Искам да кажеш на нашата публика, защо Левски е по-великият отбор от ССК? За мен е по-велик, защото съм от сините закърмен, разбира се. А дали е по-велик, само времето ще покаже, както се казва. След 100 години. Искаме да чуем аргумента, защото все пак твоят отбор ще се изправи срещу армейците, които са фенове на ЦСК. А то си е направо дерби. Ами дерби, да. Първият кръг е кръга на дербитата. Не мога, аз мислех, че ще ми дадете да нося водите. Не само, че ще участвам, аз ще спечеля. Пожелаваме ти късмет наистина. Аз съм го спечелил, така че. Благодарим ти, Христо. Гледайте Христо Тричков в шоу лигата. Сега, Христо, ще имаш възможността да определиш съдбата на своя отбор. Какво имаме предвид? Така, ще трябва да изтеглиш 3 от 6 мистериозни карти на шоу лигата. Всяка е специална и има различен ефект, който ще разбереш, когато започнеш да ги изтеглиш и ще обясним и на хората. Мисля, че вече повечето от тях са запознати с картите, но ти не си, така че ще е още по-интересно да видим реакцията. Има ли нужда от нотариус да присъства, защото имам чувство, че ако изтегля грешното, ще се окажа на улицата. Ако искаш ги размиши още веднъж пред камерата. Да цепим, освен. Добре, просто да видят хората, че наистина. Да. Добре. И също друго да кажа, ще имаш възможността да избереш коя карта от тези, които изтеглиш, кога да се активира. Реално първата карта може да се активира последна, която изтеглиш. Така че, добре. Давай. Окей, айде, тази си харесва по-рано. Поглеждаме, нали? Да. Добре, има някакво човече, това е някакъв ефизол ли? Какво е това? Тази карта означава, таблетка, че ти или със собствено решение от отбора може да премахнете един футболист от другия отбор за 3 минути. Окей, това аз ли го вземам решението или трябва да е съгласувано с отборниците? Ами, както прецениш. Можеш ти да го вземеш? Най-вероятно просто аз ще го взема, защото няма кой. Ще се нагърбиш. Взимам си тази карта. Още една тегля. Още две. Ето е тази. Тук вече имам двама. И единия държи топка. И двамата са с ръкавици, да. И двамата с ръкавици, покажете хубаво картата на камерата, за да я видят хората. Двамата вратари стават един срещу друг в рамките на 1 минута. Ужас. Но идеята е, че предимството, което получава отборът на синята лавина, т.е. това отбор, е, че топката ще бъде в притежание на вашия вратар. Така. Тоест започва се 1 в 1, но започва естествено с притежание на топката от вашия вратар. Добре, аз тази карта трябва да използвам, така ли? Задължително, да. Добре, окей. И сега като изтеглиш последната, ще кажеш коя да се активира първа, втора и трета. Добре, окей. Като естествено
естествено двата отбора се редуват. Аз сега на момента решавам, не там на място. Okay. За да може да е по-лесно, естествено. Давай последната карта. Айде и последната. Добре, хватате вече. Това означава, че твой отбор моментално, когато се активира тази карта, ще получи дуспа. Но не каква да е дуспа, а дуспа като от тези от едно време. Тръгваш от центъра и едно в едно с вратаря, но не е задължително ти да тръгнеш. Можеш да избереш. Кой друг играч ще го направи? Тоест не разбирай, че всяка ти искаш да го направи. Добре. Най-вероятно, да. Всичко ще бъде значило в твоите ръце. Добре, значи сега трябва да ги наредя. Да, коя искаш да използваш? Първа, втора и трета. Окей, може само да ми припомните това какво беше. Това беше да извадиш един играч на опонента за 3 минути. Добре, това ще бъде по средата. Карта номер 2. Това с вратарите ще е в самото начало, защото кой знае какви олигофрени да събрали. Последното с дуспата ще е накрая. За да може, ако нещо се получи, все пак да се обърне положението с една дуспа. Да. Искате ли да покажем все пак какви карти ще играят срещу Христо? Тази карта означава, че за 3 минути полеви играч ще се смени с вратаря. Следващата карта, която получават армейците, благодарение на Христо, който изтегли първите 3 карти, става тази, е с топчица и с минус до нея, като това означава, че в даден момент армейците ще могат да махнат един гол на синята лавина. С тия правила. И сега ще видиш следващия обаче. Това с пълни глупости. И последната карта, която те могат да преценят естествено кога да ползват, е един гол се равнява на 2. В рамките на 3 минути отново. Реално, ако армейците вкарат 2 гола, ще се равняват на 4. Ако вкарат един, са 2. Вие защото направо не ми дадохте една карта, която е служебна загуба. Доволен ли си от картите си, знаейки какви са другите? Доволен съм, разбира се, нали? Том ще се събрал с Лескар, иначе ще спечеля. Докато на Гунди ще е зас. Точно така. Вие гледайте Христо в шоу лигата. Той изтегли своите карти, той изтегли своя късмет, той изтегли късмета на синята лавина. Христо No Pressure. Пожелаваме му късмет и да видим как ще се справи на терена. Сигурност за вас и вашия бизнес. Винаги. Професионално отношение и отговорност. Винаги. Бърза и ефективна реакция в извънредни ситуации. Винаги. Ние се грижим за вас и вашето спокойствие. Винаги. Винаги за вас. Вече повече от 30 години. Професионализъм, модерни технологии и отговорност. Агенция за сигурност Скорпио. Време е за синята лавина срещу армейците. Нека шоуто започне! Здравейте, приятели! Добре дошли в последния матч от първия кръг на шоу лигата. Кръга на дербитата, а именно днес ще наблюдаваме синята лавина срещу армейците. Готови ли сте за шоу? Готови ли сте за най-голямото дерби в България? Матчът започва, като двамата капитани се изправят един срещу друг, а до топката достига Ванеслав Тончев Ванко. Капитанът на синята лавина, да видим какво ще направи. Опитва удар, но блокиран от капитана на армейците Велизар Димитров. И матчът започва след като топката излезе в тъч. Все пак това е част от правилото за началото на матч. Когато топката излезне, вече е време всички да влезнат на терена. Велизар. Към номер 10 за армейците Георги Желясков. Георги Желясков, който е наричан от своите приятели Джизъса и не само на терените. Ще видим дали неговото представяне днес ще бъде божествено. Видяхме го и с кръста на комбинация, обаче с нашия специален гост в този епизод, който пада на земята. Разбира се, това е Христо Тричков. Тук спори с съдията, искаше нарушение. А кой ако не да му подаде Ванеслав Тончев Ванко, връзката между левскарите ютубъри в България. Да видим. Играта се накъсва в тези първи минути. А Христо Тричков вече поставя под съмнение съдийството в шоу лигата, а още не е почнал матча. Претендира, че е трябвало да има фаул.
съпоставя две ситуации, които са отсъдени по различен начин. Едната за армейците, другата за синята лавина. Според мен беше чиста игра срещу Христо Тричков. Но... Просто физически не издържа на този сблъсък сякаш. Но да видим тази постепенна атака на армейците. Към Борис Бончев. Но топката е отнета от Здравко Русев. Здравко Русев, който играе с неговия брат Франко. По-точно Франц Русев, наричан от всички Франко. Двамата братя в един отбор. Да видим как ще се представят. Дали тази връзка ще помогне на отбора на синята лавина, защото сме виждали неведнъж в футбола точно това, как приятелството, как братството сплотява на терена. В дадена ситуация, естествено, братството. Номер 8 носи Франко. Браво! Христо Тричков се опитва да пресира, обаче неуспешно за момента. Георги Желязков, който често най-вероятно ще виждаме в средата на терена. Очаква се толкова добър играч все пак да владее играта, през него да минават атаките. Нормално. Кой не би се възползвал от неговата класа? Каза, че играе като в свободна роля. Ще бъде навсякъде като неговия идол Лионел Меси. В визитките всъщност видяхме, че голяма част от феновете на ЦСК, или по-точно участниците в армейците, са фенове и на Барселона, което е много интересно. Много интересно, да. Нека да видим тук, топката отново е в тъч. Усещаме, че двата отбора все още се запознават с шоу-лигата. Нормално е. Един първия удар! Доста добър удар на Франко. Берзар ще опита ли дълго подаване? Капитана на армейците тук. Комплимент на Христо Тричков към Константин Торов, който впрочем споделя, че негови приятели го наричат селско вратарче, но за момента не виждам нищо селско в него. Напротив, намесата му току-що беше солидна, сигурна. Да видим сега обаче на другата врата какво се случва. Пряк свободен, който разбира се ще бъде изпълнен от Георги Желязков. Много, мисля, че подцени ситуацията. Но и Виктор Михайлов по прякор в викшата се намеси много уверено в тази ситуация. Да видим сега Франко. Франко Русев пробива през средата на терена. Много добре. Ще подава ли? Валентин Николов стига до топката. Виждаме, че целият отбор на синята лавина не се слави с височината си, но това може и да значи, че е един от най-техничните. Защото знаем, че по-ниските футболисти са много технични на терена. Или поне ни подава за... Все още не можем да видим ясно изразена атака от един от двата отбора, но да видим този удар на Здравко! Наричан Здравеца с левия крак. Хищно лошо изпълнение, просто мерникът не беше от най-добрите, но пък силата, плътността на удара ги имаше. В някоя следваща ситуация със сигурност това би могло да бъде опасно за вратата на Константин Тодоров. Алекс Цветков комбинира с Георги Желязков. Поредно солово действие на Георги Желязков. Дали ще тормози защитата през целия матч? Защитата на синята лавина. Играта е спряна. Защото се активира първата карта в матча, която е в полза за синята лавина. Христо Тричков изтегли една от картите да бъде 1-1 между вратарите, като разбира се Виктор Михайлов ще се изправи срещу Константин Тодоров. Като предимството естествено ще бъде за Виктор, който на практика ще трябва да изпълни една дуспа с дълга засилка. Но всичко може да се случи, ако топката му бъде отнета, може играта да продължи. Имат една минута в крайна сметка, но да видим. Виктор Михайлов, викшата. Ще минава ли вратаря на армейците? До момента сме видяли 2 гола на вратари. Дали ще бъде третия? Не! Над вратата. Добро изпълнение, но нямаше достатъчно точност в удара. Една идея малко по-надолу и тази топка можеше да бъде неспасяема, но за съжаление на синята лавина Виктор Михайлов не успява да отбележи първият гол в този матч и резултатът остава 0-0 в 6-та минута. Георги Желязков комбинира с Константин Касабоков, който връща назад. Алекс Цветков подава. Не бързат като че ли армейците. Капитанът на армейците Велизар Димитров към Теодор Велинов, който губи топката, но все пак тя остава в полза на
армейците. Георги Желязков. Пресиране от Франко Русев. Със сигурност. Защо не подава тук? Едни от най-техничните играчи на терена в пряк сблъсък. Корнер ли има тук? Мисля, че аут за синята лавина. Ванко, номер 10 за сините. Какво ще измисли един от най-върлите фенове на Левски, който впрочем се изнесъл малко назад в последните минути. Сякаш усеща, че армейците могат да бъдат много опасни. Росен Стойков много добре се включва. Опитва удар. Но прякор Роко, всички му викат Роко. Защо и ние да не му викаме Роко? Велизар. Дълго подаване към Петър Величков. Най-високия играч на терена. Петър Величков, който впрочем вече сте виждали в миналия епизод, по-познат като мистериозният играч или Златан. Както бе наречен от Димов. Специалния гост миналия епизод. Христо Тричков тук се бори за топката и нямаше ли мрежичка в тази ситуация? Мрежичка. Христо Тричков причини... Резултатът е 1-0, а Христо Тричков причини най-опасното индивидуално действие в шоу лигата на Теодор Велинов. А именно правилото с мрежичката и по този начин можем да кажем, че Христо Тричков помага за откриването на резултата. Нашият гост за пореден път, един от нашите гости, има пряко влияние върху мачовете от шоу лигата. Да видим. Георги Желязков, ще видим ли удар? И отново ще се надиграва. Точно това прави. Уникален пас с тривела към Петър Величков, който стреля към вратата, но ударът му е блокиран от Здравко. Защо когато Георги Желязков играе с топката, всичко изглежда толкова лесно? Разчита на таланта си. Сам сподели, че не опитва, не тренира чак толкова много, но всичко е до таланта. И това си личи. Виждаме, има уникални качества. Един човек, който може да има много сериозна реализация в професионалния футбол, стига да има това желание. Комбинира сега с Александър Цветков. Тук отново затворен от нашият гост Христо Тричков. Христо Тричков, който впрочем си слага очилата. Единственият играч на терена, който е с очила, но ако му носят късмет, ако го правят по-силен, защо не? Корнер има в тази ситуация, разбира се, за армейците. Отново топката е в краката на Георги Желязков, който ще центрира. Този път много по-качествено към Теодор. Не успя добре да засече топката. Котката. Котката, Теодор Велинов. Той се промъква наистина като една потайна котка. Никой не го видя, впрочем, в тази ситуация. Можеше да бъде един от реализаторите за армейците в този сблъсък. Петър Величков. Петър Величков подава. Но това беше грешно подаване всъщност. И в 10-та минута, дами и господа, се активира картата. Минус един гол. Чието ефект дава начало. Всичко започва от начало. 0-0 в този матч. Христо Тричков не може да разбере какво се е случило. Току-що буквално синята лавина поведе, а картата за армейците изравни матча и го направи отново. Сякаш започва от начало. Точно така. Да видим сега тази атака. Добра намеса на Борис Бончев. Но Христо Тричков отново е бесен. Според Христо това не е фал. Лично според мен също малко спорна ситуация. Спорна беше, да. Удар на Валентин Николов, който не успя да натисне като че ли топката. Не е лош опит. Валентино. Точно така наричан. Валентино, който сякаш изглежда неуморен в тези 10 минути. Навсякъде пресира постоянно играчите на армейците. Да видим дали тази преса ще даде резултат. Тук нямаше ли мрежичка? Франко Русев с изключително чиста мрежичка, която може отново да помогне на синята лавина и кой знае до края на полувремето да донесе още един гол. Да. Но
11-та минута, вече течем, 12-та. Ние не сме видяли нито един гол до момента, който е от ситуация. Но забележете, 12-та минута, а Христо Тричков все още не е осъзнал, че две мрежички са равни на един гол в шоу лигата. Макар и те да го отбелязаха, дори да им беше отменен. Простено му е. Петър Величков, много добре спрян от Франко. Тричков тук не можа да се е възползва от паса на номер 6. Но чисто. вижте какво прави Георги Желязков. Георги Желязков. Тази топка беше близо до това да бъде мрежичка, но поне според мен тя мина покрай крака. Покрай крака му, да. Видим. Георги Желязков с топката, запазва, разбира се, притежанието и прави мрежичка на Христо Тричков. Христо Тричков е бесен. Няма за какво да се нерви Христо Тричков, защото мрежичката в крайна сметка беше чиста, видя се от основната камера, която снима. Христо Тричков трябва да внимава с тези коментари, защото в шоу лигата син картон се дава и за обиди, и за ругатни. Разбира се. Така че трябва да бъде спокоен ютубърът. Хейтърът, в повечето случаи. Краля на прогнозите. Царят на прогнозите. Царя. Каква е разликата между краля и царя е въпрос? Само той може да ти каже. Да видим дали ще... С интересна намеса, но в крайна сметка топката е в неговите крака. Георги Желязков. Валентин Николов се намесва и дава началото на контратака. Ванко към Франко. Даже и Рима има отново. Удар на Франко, но тук топката се удари в Христо Тричков. В слабините май беше този удар. Едно от най-болезнените места, на което мога да... Точно за там се държи нашия специален гост. Дали това няма да го извади от игра, защото всички знаем, всички сме играли, всеки поне веднъж е бил оцелван в слабините и знаем колко е гадно, колко може да боли. Нямаше мрежа тук, не беше чиста. Не беше чиста, точно така. Христо Тричков обаче пада на тревата. И тук трябва да видим спиране на играта. Ще се наложи, защото играч в шоу лигата бедства. И за съжаление това е гостът Христо Тричков. Дали ще може да продължи? Лишим от наследство някой. Защо не кляка? Това ми е въпроса. Защо не кляка? Има си стратегии в крайна сметка. Една от тях е впрочем ритици по петите. Помагат му са отборниците. Росен Стойков, Роко, знае какво да прави в такива ситуации. И виждаме, че остава на терена. Продължава мача Христо Тричков. Мрежичка! Топката минава през краката на Теодор Велинов. Впрочем, втора мрежичка през неговите крака. И резултата става 1-0 отново за синята лавина. Да видим този път какъв ще бъде отговора на армейците. Веднъж картата ги спаси, но сега да видим какво ще направят червените. Дали не гледаме едно подобие на истинското вечно дерби? Няма чисти голове, такива има само от мрежички до момента и то 2 за синята лавина. И доста често ставаме свидетели на късна драма, буквално в последните минути на матча. Да видим дали това ще се случи и в шоу лигата. Дали във второто по време няма да видим по-голяма резултатност в крайна сметка, защото играта, правилата позволяват това нещо, предизвикват го. Да не забравяме, че и Христо Тричков сложи последната карта за синята лавина да бъде директна дуспа. И е много интересно дали той ще изпълни както самият той във визитката си каза. Какво се случва тук? Прях свободен ли ще има? Да. Какво играем, бе, съдия? Ванко и Христо Тричков. Не, тук се активира следващата карта. Вади футболист на армейците и кой ако не Георги Желязков ще бъде изваден. Най-голямата опасност за вратата на синята лавина или по-точно за вратата на Виктор Михайлов Викшата. Тази карта ще действа в 3 минути, а до тогава... Да видим този прях свободен, който впрочем никак не беше слаб от Евгений Петров. Евгений Петров, гената с изключително плътен, точен удар, който можеше да направи резултата 2-0. Ванко изпълнява този корнер, подава към Христо Тричков. Късо изпълнение, но какво беше това от Христо? Константин Касабоков. Добре овладява
Разчита на своята физика Но и си печели Виктор корнер. Михайлов, но Виктор Михайлов бе затворил своята ъгъл. Пореден корнер, впрочем, за Който армейците. странно защо го изпълнява точно Касабоков, който със сигурност може да се пребори. Да създаде доминация в полето на синята лавина. Има физика, има ръст. Защо той изпълнява, а не Георги Желязков? Защото Георги Желязков естествено е аут от играта за 3 минути, приятели. Здравко стига до тази топка. Ще подава ли Здравко? Ще търси ли някой в средата на терена? Там е Търси Ванко. Валентин, който опитва късо подаване към Христо. Сега Франко с топката. Ще видим ли втори удар на осмицата? Франко е настоятелен, да видим дали тази атака за синята лавина ще доведе до нещо. Нещо Комбинира с наречено Ванко. гол. Ударна! Здравко ще има ли? Здравко много добре, бе спрян от Александър Цветков. И накрая Гената се опита да стреля от дистанция, но няма гол. Няма Камерите гол. следят Христо Тричков. Христо Тричков, който за момента можем да кажем, че допринесе с мрежичка. С мрежичка, което Хич не е малко, помогна имайки на преди, че синята лавина. първото полувреме не се отбеляза един чист гол. Първо по време, което все пак още не е свършило. Да видим, могат ли двата отбора да раздвижат матча в последните секунди на първата част или ще оставят зрелището за втората. Ванко не бърза. Доволен е, най-вероятно е доволен от това, че неговия отбор води печели до момента. Опит за мрежичка тук на Росен Стойков срещу Александър Цветков. Отново Роко с топката. Подава към Здравко. Да видим този път Здравко какво ще направи. Грешен пас, но все пак трябваше да топката комбинира остава горе в с синята лавина. Валентин Николов, който се беше запътил по фланга. Борис Бончев. Ще комбинира ли с Теодор Велинов? Да. Точно така. Отново двамата разиграват. Страхотно. Но ето, че Евгений Петров се намесва много добре. Да Ще видим, има ли включва удар? се в атаката. Евгений Петров! Опасно! Много активен е Евгений Петров в атаката на синята лавина. Четворката се включва много добре. В последните минути виждаме, че тези удари от дистанция започват да зачестяват. Може би това би била добра стратегия за синята лавина, имайки в предвид, че в крайна сметка армейците наистина показват една доста добра подредба в защита в тези първи 18 минути от този матч. Ето виждаме, че и ефекта на картата приключи и Георги Желязков се връща на терена. Човекът, който липсваше в нападението, със сигурност през тези минути не видяхме много атаки за армейците. Нормално. Ето го и него. Ще комбинира ли с Теодор Велинов или ще действа сам? Погледнете. Да видим дали... Бави се много сякаш. Един, двама. Но погледнете, трима! Какво прави това момче? Той наистина е Джизуса. Велизар губи топката и дава шанс на синята лавината. Какво прави Здравко с левия крак? И какъв пропуск, дами и господа! Една от най-чистите ситуации за синята лавина идва в края на първата част. Погледнете, всъщност трябва и да отбележим и много добрата намеса на Константин Тодоров. А Христо Тричков си взима глътка въздух, докато си връзва обувките. Ванко ще центрира, но комфортно лавяне в ръцете на Константин Тодоров. Дава началото на контратака. Борис Бончев към Петър Величков. Какво ще направи човекът, който прилича на Анди Керал? Анди Керал? Много добър играта пас! е спряна! Играта е спряна. Край на полувремето, по време на атака на армейците, какво направи съдята в този момент? Впрочем, тя да допълня, че освен на Анди Керал си прилича на Златан Ибрахимович. Разбира се, да. Да чуем този разговор между Георги Желязков и Христо Тричков. Нещо знаят двамата, но не искат да ни кажат. Интересен момент. Преди Начало на втората част. време. Да видим. Принципно, както каза Ростислав Русев Рости, колегата до мен, тези два отбора, или поне Левски и ЦСК, оставят в много случаи оставят драмата за накрая. Погледнете тук, Петър Величков беше в положение на засада, които в шоу-лигата, нека да кажем, че не съществуват. Както засади, и някои от основните правила във футбола, като например върнатите топки към вратаря. Това е нормално, все пак мащаба на игрището не е толкова голям. Така че позиционната игра я има, но не е до толкова важна, колкото на един
истински матч на голям Точно терен. така. в крайна сметка. Където са 11 срещу 11. Велизар Димитров върнал се отзад. Със сигурност този матч за него не е хич лесен, знаеки какви играчи има в синята лавина, колко са експлозивни. Двамата братя Русеви. Но все пак справя много добре. Кожера със сигурност в защитата. И погледнете какво прави тук Христо Тричков. Надъхва публиката. Истински дух на Левскар. И естествено няма как да не се заяде на цесекарите и да се пошегува с тях. Франко Русев. Топката му е отнета. Александър Цветков много добре в защита. Действа. Теодор Велинов се опитва да комбинира с Константин Касабоков, но Христо Тричков изчиства. Тричков вече започва с психоатаките. Валентин Николов стига към топката. Валентин Николов. Горе сам Ванко. Ванеслав Тончев. Удар! Ванко! 2-0 за синята лавина с изключителна прецизност. Ванко, Ванеслав Тончев праща топката във вратата на армейците. Погледнете между краката на Константин Тодоров. Капитана на синята лавина прави резултата 2-0 и вкарва първото попадение от игра в матча. И виждаме след това реакцията на Христо Тричков, който потиква феновете да бъдат още по-шумни. Феновете на Левски. Чува се, че от публиката голяма част от почитателите скандират за синята лавина, което може би в крайна сметка дава авантаж за сините и естествено се вижда това нещо и в резултата. И импулс в тяхната игра. Разбира се, като има публика, която вика за теб, няма как да не играеш по-добре. Да видим сега Георги Желязков какво ще направи в тази ситуация. Минават трима. Удар! И ето го отговора. Ето го отговора на армейците. Георги Желязков с първо попадение в шоу-лигата. Време беше да вкара. Пореден божествен рейд на Георги Желязков, който този път го реализира и намалява резултата, дава шансове за армейците. Това момче наистина има докосване на един истински Сексуален харасмент, да знаеш, съдия. Виждаме обаче тук закачки на центъра. Петър Величков се пошегува с Христо Тричков. Игра на думи тук с фамилиите на имаше игра на центъра, май. Вече тук хората ще кажат в коментарите. Георги Касабоков. 24-та минута на матча, резултатът е 2-1 и ето виждаме, че вече нещата почват да се завръзват. Голямо развитие за по-малко от 4 минути във втората част. Вече виждаме 2 гола от игра. Дали най-доброто не ни очаква в този матч? Петър Величков към Касабоков. Ще опита ли удар? Не, пас към Петър отново, но Викшата се намесва много добре. Играта е спряна. Ще действа карта. Чакаме съдята да прочете. Нека видим коя е картата, която ще действа. И полза на кой отбор ще бъде тя. Трябвало 25-та минута хората вече да са запознати и да знаят, че тук ще се активира карта за армейците. Един гол е равен на 2. В следващите минути ще трябва да видим изнасяне на червените. Точно за това подканва и капитана Велизар Димитров. Нормално е, защото един гол може да реши проблемите на червените в следващите минути, буквално да се обърне резултата. Добре контролира своя отбор Велизар, което е едно от силните му качества. Но погледнете каква грешка. Гената. Пасате към Валентино, но... Идва дълго това подаване. Смяна. Христо Тричков пожелава смяна. Дали излиза точно така изцяло или ще се завърне на терена по-късно, не знаем. И на него място влиза номер 5 за синята лавина, Стилиян Русев. А който не знае кой е Стилиян Русев, много бързо ще разбере, защото това е човек, който има пряка връзка с шоу-лигата, а именно брат на капитана на Галактико, Ростислав Русев. Още двама братя, освен Франко и Здравко. Но този път не в един отбор. Този път е един срещу друг. Ще ги видим ли по-нататъка да се изправят в един матч, имайки в предвид, че
В крайна сметка Стилян изпълнява ролята на резерва в синята лавина. Най-вероятно ще ги видим в един от следващите кръгове. Когато се изправят синята лавина и Галактико. Константин Касабоков доста мощно нахлува в половината на синята лавина, но топката остава в притежание за червените. Петър Величков ли ще центрира? Точно така, много странно решение на отбора на армейците. Отново, поредният висок, снажен, здрав футболист за червените се нагърва да центрира. И този път Георги Желязков е на терена. Не знам как, това дали някаква стратегия от отбора за на момента армейците не или работи. просто неразбирателство. Здравко Русев ще се справи ли с Теодор Велинов? Ще търси Запазва комбинация. топката. Здравко Русев О, погледнете. запазва топката. Погледнете какъв рейд. Атаката за синята лавина продължава. Сигурно Здравко е, може би, най-активният футболист от отбора на синята лавина. Десен бек му е натуралната позиция. Ето тук Христо Тричков претендира за върната топка, но такова нещо в шоу-лигата не съществува, а и най-малкото в тази ситуация това не беше връщане на топката, а просто докосване от играч на армейците. Абсолютно неумишлено. Франко подава към Стилиян Русев. Какво ще направи? Губи топката и дава възможност на армейците да организират контратака. Георги Желязков. Отново, само че подава този път. Петър! Спасяване на Викшата. О, погледнете с какво спокойствие, какъв контрол на Франко Русев. Теодор Велинов обаче само подложи крак и вече ситуацията бе в негова полза. Да видим, това не беше ли мрежичка? Нямаше ли мрежичка точно така за синята лавина? Мрежичка за синята лавина. Дело на Росен Стойков. Водим я вече като пета мрежичка за синята лавина. Шанс за гол. Момчета, концентрирайте се и... Христо Тричков подканва своя отбор като един истински треньор. Вече той изпълнява тази роля, докато не се върне естествено пак на терена. Ако се върне... Виждали сме го и в тази роля на треньор, която тогава се справи много добре и успешно. Топката дали ще достигне? Погледнете какъв пас тук към Петър, но не успя по никакъв начин да затрудни Викшата в тази ситуация. Не беше подготвен. Сякаш не очакваше тази топка да достигне толкова лесно до него, Петър Величков. И Здравко отново, погледнете. Този път отляво навлиза, но спряно от другата седмица. Спончев. Ванко тук май наруши правилата на шоу-лигата, като се метна на шпагат. Да видим. Показва, че Не имало знам ръка, какво може означава би. това. Не знам какво Но означава със сигурност нарушението е... Че се е подхлъзнал, но отстрани изглеждаше като шпагат. Но, нормално в крайна сметка, това е първи матч за Ванко в шоу-лигата. Всички свикват. Валентин Николов! Валентин Николов, какво прави, дами и господа? Каква грешка на Константин Тодоров и Валентин Николов прави резултата 3-1. Ето така се дебне в наказателното поле. Все едно гледам Карим Бензема срещу Лорис Кариос. Джан Луиджи Донарума. Валентин Николов много обича точно по този начин да се намесва и да пречи на вратаря и да вкарва след това. Преса до последно. Не случайно в първата част казах, че това момче се движи из целия терен и пресира до последно. Аз да я бия! Аз ли да я бия? Не, момчета, който иска да я бия? Айде. И точно след гола на Валентин Николов се активира картата. Последната карта за синята лавина, а именно директна дуспа. Кой ще Видим обаче дали ще изпълни Христо Тричков или Франко. Да, Христо Тричков, нашият специален гост, все пак ще изпълни дуспата в 30-та минута. Все пак го обеща. Все пак го обеща, но... Спазва си обещанието и да видим дали ще успее да направи резултата 4-1. Тръгва Христо Тричков. Ще лъже ли вратаря или директно ще стреля? Стреля! И какъв гол! Тричков отбелязва гол и прави резултата 4-1 за синята лавина и погледнете! Той подготвя публиката, ще прави... Той е съборен тук от вратаря, много интересен момент. Ето го и неговия селебрейшън. На Кристиано Роналдо. Тричков е тук. И публиката вече знае, че той е тук. Да си влиза петицата. Видяхме в първото полувреме мрежичка, която помогна на синята лавина да реализира гол заради правилото на мрежичките. А сега го виждаме в 30-та минута. Картата, която сложи на последно място. Георги Желязков тръгва от центъра. Вижте обаче Георги Желязков за втори
втори път, след гол на Синята лавина, той взема нещата в свои ръце и вкарва. Изпълнение на Георги Желязков, който буквално след попадението на Христо Тричков си каза: взимам нещата в мои ръце, минавам целият отбор и отбелязвам истински Господ. Ако това не е божествено. Знам за божествената ръка, но това е божествения крак, може би. Армейците изостават, но ако не беше Георги Желязков, какво ще да бъде положението за черпените? Не бързаме ние. Страхотен играч. 8 минути до края. Напълно достатъчно в шоу лигата матча да се обърне 3 пъти. Изчистване тук с завидни действия в индивидуален план. Спокойно виждаме, че и Христо Тричков, след като се изпълни дуспата, отново предпочете да излезе. Явно и изморен. Почине 1-2 минути. Удар тук. Да видим дали Тричков в крайна сметка няма да се върне. Погледнете! Георги Желязков. Уникална мрежичка на десетката. Дали тази мрежичка ще помогне на армейците да скъсят дистанцията в крайна сметка. Комбинира отново с... Резултатът е 4-3, ето я и втората мрежичка за армейците. И отново удар видяхме тук на Георги Желязков, който всъщност е автор, може би, на третия гол. Ако не се лъжа, на армейците. Първата мрежичка беше негово. Точно така, че това е хетрик на практика за Георги Желязков, който в този матч е страхотен. Можем да очакваме много от толкова техничен и креативен футболист. Но и Здравко! Не е за подценяване, защото... Константин Тодоров, какво прави тук? Ето защо! Ето защо, дами и господа! Погледнете! Втора грешка на Константин Тодоров в този матч. И за втори път е наказан. И погледнете какъв акробат е Здравко. Вижте само прехвърлящ удар с глава на Здравко Русев. И резултатът става 5-3 в полза на Синята лавина. Какво направи Константин Тодоров? Втора огромна грешка. Отново забавена, отново от същата ситуация, от същото място виждаме грешка на стража на армейците. И тук веднага опитват червените удар от дистанция. Дело на Петър Величков. Могат ли да се върнат? Имат по-малко от 6 минути да го направят. Видяхме между Галактико и Блауграна, че за 6 минути може да стане абсолютно всичко. Ето го Георги отново. Какво ще направи този път? Удар! И какво наблюдаваме, дами и господа? 5-4 отново. Георги Желязков, човекът в главната роля за армейците. Погледнете какъв контрол въобще. Не се замисля, стреля и къса мрежата на Синята лавина. Сякаш като Синята лавина вкара, той просто взима нещата в свои ръце и прави каквото е най-добър. А именно да вкарва и последната карта в последния матч от първия кръг се активира. А именно армейците разменят вратаря на Синята лавина с полеви играч. Да видим и как ще се справи Дикшата напред, а Франко Русев отзад. На врата слага своите в крайна сметка ръкавици. Викшата ще застане напред в нападението. Или в халфата линия по-скоро. Да видим дали е толкова добър с краката, колкото и с ръцете, защото направи няколко доста важни намеси за Синята лавина в този сблъсък. И до някаква степен можем да дължим преднината за Синята лавина и на него. И на него, да. И видяхме тук много добра намеса от в момента заместника на Виктора, именно Франко, който много добре изби топката. Петър Величков. Може би преди изпадал в такава ситуация да пази. Кой знае. Да видим контратака. Здравко Русев какво ще направи? Удар, но този път спасява. Здравко нямаше шанс отново да подсигури своя отбор и да увеличи резултата, да направи двата гола разлика. Отново факт. Обичат да изпълняват къси корнери играчите на Синята лавина. Разбираемо. Сякаш е по-сигурно. Виждаме, че при армейците другата стратегия с далечите подавания не работи за момента, или тази тактика с високите изпълнители на корнери не работи. Не работи, да. Ето, трети мисля, че е подред корнер, който се изпълнява по един и същи начин. Бавят времето. Това си е бавене на времето, но 3 минути да си играят на корнера малко сюрреалистично ми звучи. Да видим сега контратака, но бави се Теодор. Топката добър пас. Е в притежание на армейците все още.
Контратака. Петър Величков по лявото крило. За Георги Желязков. Да видим удар! Дами и господа, резултатът е изравнен. И кой ако не е Георги Желязков, Джизъса. 5 на 5. One man show ли виждаме в този сблъсък? Георги Желязков, това момче няма спирка. Той няма да се откаже до последната минута. Но, нека кажем, че Петър Величков го намери по страхотен начин. Гардира топката и увлече няколко играча на фланга. Просто какво наблюдаваме, дами и господа. Ако в първия матч можем да кажем, че Акън Визов направи one man show за Галактико, то тук това го прави абсолютно същото Георги Желязков, даже бих казал по-успешно. Надгражда Георги Желязков, но дали е възможно чрез него да се достигне до пълния обрат? Това би било легендарно. Един човек да помогне на своя отбор да победи, след като той е изоставал с 3 гола разлика. Ще бъде наистина магично. Това е шоу-лигата, дами и господа. Новото, най-новото фенско футболно първенство на България, в което абсолютно всичко може да се обърне. Край на ефекта на последната карта. Може в първото полувреме да не се случва много, но във второто всичко се променя. Това е шоу-лигата. Картите, напрежението. Мрежичките, правилото за мрежичките. Просто драма във всяка една минута! Какъв удар на Роко? Плътен изстрел на Росен. 2 минути остават. Да видим кой ще наделее, синята лавина или армейците. Велизар Димитров с дълго подаване към Петър Величков, но топката е в краката на Здравко Русев, който отново се опитва да бави времето сякаш. Топката остава в притежание на сините. Евгений към Здравко. Какво ще направи седмицата? Брат му може да го подкрепи в средата и комбинира двамата. Да видим удара Франко! Но Теодор много добре се позиционира и блокира този изстрел. Ванко. За Роко. Към Здравко Русев. Дали няма да се реши този матч от нещо различно от гол? Двата отбора са с по една мрежичка, впрочем. Ще бъде наистина много интересно. Последният матч от първия кръг да се реши с мрежички. Остава много малко време. По-малко от минута. Росен Стойков се опита да центрира в тази ситуация, но неуспешно. Дали Гената ще успее да изсипе топката по правилен начин, който да донесе ситуацията да се засинята лавина? Виждаме, че доста често правеше успешни дълги подавания. Росен подава за Ванко, но лошо овладяване тук. Дали това не е последния шанс за армейците да реализират своя атака и да направят матч тотална лудост? Малко остава до края. Тук преди малко имаше мрежичка, която все пак да отбележим, че не е чиста. И за това не беше зачетена. Франко Русев. Но ето тази мрежичка е чиста, дами и господа. И тук резултата става 6 на 5. Остават броени секунди до края на този матч. И топката отново е във владение на синята лавина и край! Край! Синята лавина печели с прословутото правило за мрежичките. Христо Тричков повладява, а това може би се превръща в един от равностойните, най-интересните матчове до момента от трите в шоу-лигата. Каква драма и победа за синята лавина! Поздравления за армейците, които до последно не се отказаха, или най-вече за Георги Желязков. Уникален. Елате при фенове. Айде като Сашо Томаш малко ще ви подкарам при фенове. Приятели, какъв край на първия кръг. Синята лавина и армейците ни напомниха какво значи българско дерби. Битка, сърце и емоция до последната секунда. Мистериозните карти отново разбутаха всичко. Матчът се обърна няколко пъти, а адреналина беше до небето. Специални благодарности на нашия гост, Христо Тричков. Тричков, ти донесе енергията на Левски. Голямо участие, голям гост. Така завършваме първият кръг от шоу-лигата. Видяхме всичко. Голове, емоции и пълна лудница на терена. Следващият кръг ще е още по-напечен. Отборите вече се познават, картите ще станат още по-жестоки, а напрежението ще расте. Останете с нас, защото това беше само началото. До следващия кръг!